Луис Бурбо. Любов, любов, любов. Силата на приемането. Благодарности. Това е моята 18-та книга и аз продължавам да изпитвам същата признателност към всички онези, които ми помагат да пиша. Първо, искам да кажа благодаря на всички хора, които споделиха историите си по време на моите ателиета и направиха възможно написването на книгата ми. Чувствам се особено привилегирована от този факт. Трудът ми е толкова обогатяващ, благодарение на волята на много хора, мечтаещи да подобрят качеството си на живота. Освен това имам щастието да съм обградена от хора, които ме подкрепят от цялото си сърце. Съпруга ми Жак, семейството ми, приятелите ми, както и от екипа на Слушай своето тяло. Ценя градивните забележки на онези, които първи прочетаха ръкописа на книгата и ми помогнаха да я подобря. Благодаря на коректорите, които свършиха забележителна работа, Клод Виен и Жули Лабел. И накрая думите не са достатъчни, за да изкажа признателността си за постоянната подкрепа на Жан Пьер Ганьон, директор на Education ATS, и креативността на Моника Шилц, отговорна за корицата и оформлението на книгата. Увод. От 25 години уча хората на безусловна любов, като постоянно споменавам думата приемане по време на ателиетата и конференциите, които организирам. Споменаваме много пъти и в книгите, и в различните статии, които пиша. Въпреки това продължава да ми задават следните въпроси. Сигурна ли си, Лиз, че всичко може да бъде прието? Защо забравяме онова, което научих за приемането? Веднага, щом нещата не станат така, както аз искам. Не успявам да приемам, както ти учиш. Постоянно имам чувството, че ще ме използват, ако съм толкова разбираща. Много ми е трудно да установя дали наистина приемам дадена ситуация или просто съм се примирил с нея. Много ми е трудно да повярвам, че дадена неприятна ситуация ще се промени само защото я приемаш. Струва ми се странно и най-вече твърде просто. Не съм изненадана от подобни въпроси и коментари. Дадох си сметка, както в личния, така и в професионалния си живот, че понятието приемане, което води до безусловна любов, е просто, но не е лесно за възприемане. Дори аз и екипът ми, макар да водим обучение по темата от много години, понякога забравяме това чудодейно средство за промяна. За щастие, говорим за него постоянно и това ни помага бързо да поемем отново пътя на любовта. Получавам едни и същи въпроси и коментари във всички страни, където съм провеждал обучение. Всъщност няма значение какви са расата, културата, цветът на кожата, възрастта, професията или религията на даден човек. Всеки се стреми към безусловна любов. Това е вид на душата ни, която е нещастна, когато се ръководим по-скоро от егото, отколкото от сърцето си. Във времето, в което живеем, ние усещаме този вик на душата все по-отчетливо. За много хора това е време на голяма вътрешна трансформация и съм много щастлива да установя, че всички хора, които срещам във всички страни, които посещавам, се стремят наистина към по-добро качество на вътрешен живот. Те интуитивно усещат, че след като се промени вътрешното, ще се промени и външното. Ето причината да напиша книга за приемането във всеки един смисъл на тази дума и във всеки тип ситуация, но най-вече за онези, които са нежелани и неприятни. Желая от цялото сърце това, което следва да ви помогне да разберете по-добре понятието истинска любов. За да бъде четенето по-лесно и интересно, избрах да разкажа историята на едно семейство, което преживява различни проблеми, свързани с приемането.
Историята и имената на членовете на това семейство са измислени и са използвани само за целите на тази книга. При все това всички примери се основават на хиляди реални истории, които съм имала шанса да чуя през изминалите 25 години. Докато четеш за различните възможни начини за помиряване, за приемане на другите и на себе си, може да си мислиш неща от рода на. Никога не бих могъл да споделям така. Убеден съм, че другият няма да иска да го приеме. Това е просто книга, действителността е различна. В такъв случай знай, че въпросните реакции са прояви на съпротивата от страна на твоето его. Всичко, предложено тук, е осъществимо. Достатъчно е да решиш да го направиш и опиташ. Добрата новина е, че колкото повече практикуваме, толкова по-лесно и бързо се получава. Подчертавам също така, че си позволявам да се обръщам към читателя на ти. Това ще ти помогне да усетиш емоциите си по-лесно, особено ако разпознаваш себе си в някой от описаните сценарии. Приятно четене. Лиз Бурбон.